Мили приятели, здравейте! Днес искам да ви кажа как можете чрез суджок да си помогнете, когато имате зъбобол. Независимо дали става дума за пулпит, за някаква по-голяма афта, за абсцес или какъвто и да било проблем. Докато стигнете до стоматолога, понякога всички знаем, зъбната болка може да ни докара до лудост. Разбира се, вие ще си вземете аналгетика, ако трябва, но от мен да знаете, суджок може истински да ви спаси и даже да отложи понякога посещението при стоматолога. Разбира се, не ви съветвам да го правите, но нека видите каква е първата помощ при проблем с зъб. Вижте къде е проекцията на зъбите ни и въобще на цялата ни челюст върху ръката. Трябва да намерите палеца си и да го погледнете ето така срещу себе си. Аз съм нарисувала тук един палец и погледнете на палеца, ето така, това е моя палец и виждате тук просто по-голямото изображение, за да ви го обясня по-лесно. Независимо на коя ръка, на лявата или на дясната, и на двете ръце можете да откриете проекциите на всичките си зъби. Така, поглеждате палеца отпред, мислено делите тази област, която е на нокътя, на половина. Ето това ви дава долната челюст, долната захапка, тук са подредени всички долни зъби и отгоре са горните зъби. Долни зъби и горни зъби. Така, погледнете сега. Тук, точно около нокътя, трябва да подредим всичките си зъби. Това е средата, така че тук са разположени първите резци. Знаете, че имаме 8 зъба от лявата, 8 зъба от дясната страна, на горната и съответно на долната редица. Така че приблизително ето в тези участъци трябва да подредите общо 4 зъбчета. Ето така се получава, разделяте на 4. Тази част разделяте на 4. Разбирате ли? Тази част разделяте на 4. Можете да го направите съвсем мислено, съвсем ориентировачно. Какво означава това? Това е първи горен резец в ляво. Това е ляво. Когато гледате пациента, човека отпред, вашето дясно е негово ляво. Така че това е ляво, това е дясно. Отново, от долната страна това е лявата и това е дясната страна. Отново тук подреждам 4 зъбчета, от ъгълчето тук подреждам 4 зъбчета. Независимо дали имате или нямате мъдреци, ето това са 8-те зъби или така наречените мъдреци. Аз, например, нямам мъдреци, всичките са ми извадени. Независимо от това, вие разпределяте останалите зъбчета тук. И тогава, ако имате проблем с долен зъб в ляво, да кажем 4, точно тук от средата ви е първи, втори, трети, четвърти. Всъщност виждате, че четвъртият и петият зъб, четвърти и пети зъб, са ви ето тук на завойчето. Секунда, че сбърках. Тук са втори, трети, тук е четвърти и пети. На всяка извивка имате съответно четвърти и пети зъб. Четвърти и пети зъб. Тоест, точно някъде тук около завойчето трябва да потърсите четвърти, пети зъб. Съответно, малко по към центъра можете да намерите третия зъб. Какво правите? Взимате някакъв остър предмет или може буквално с нокътя си и търсите точно до живеца, точно до нокътя, къде точно ще ви, ще пусна осветлението, къде точно ще усетите, вижда ли се? Ще усетите болката. Ако става дума за трети, четвърти зъб, просто тук тествате къде точно има болка. Там, където усетите болезнената точка, може да останете и с пулсиращи движения, ето така както виждате с ногтя да притискате, или ако имате някаква изтъпена химикалка, ето виждате с това ъгълче в случая, мога да правя пулсации. Понякога мога просто да задържам много силно, докато болката в венеца или в зъба отихне и разбира се, след това просто на същото място можете да сложите семенце от елда, от просо или от синап, някакво малко, но твърдо семе. Да сложите и така да спите цялата нощ. Това е от мен. Бъдете здрави!